Петя Атанасова е родена на 8 октомври 1963 г. в град Хасково в семейство на гръцки емигранти. Завършва руска филология в Санкт-Петербург, където работи с много руски звезди. След дипломирането си е учителка в Хасково. Там създава музикална група, с която работи в ресторант. После пее в тракийския ансамбъл на Хасково под ръководството на професор Константин Шопов. Петра е пяла на една сцена и с големи гръцки звезди. В момента тя живее в Кипър и е много щастлива с третия си съпруг. Има две прекрасни дъщери. Известна е с песните си Хищна хиена, Котаците и маците, Жената паяк и много други. Песните на Петра са политическа сатира и гротеска на времената, в които живеем. Здравейте! При нас е голямата звезда на поп-фолка Петра, която се казва Петя Атанасова и ще ни разкаже кои са интересните неща, които се случват с нея в момента. Здравей, Петра! Здравейте на всички, на вас и на всички ваши зрители, на всички, които ни слушат в момента, в този прекрасен пролетен ден. Вие сте на 60, възраст, която изобщо не ви личи. Много ли са, малко ли са тези години? Изглеждате перфектно и нямате никаква операция, за разлика от всички млади певици от вашия жанър. Благодаря за комплимента. Виж, аз смятам, че 60 е новото 30. Защото аз приоткривам много неща, които, например, преди това не съм се занимавала с много от нещата, с които сега съм ангажирана. Преди това дори не съм обръщала внимание. Станах тиктокър. За мое очудване, благодарение на моята приятелка Соня Фасулджан от Бургас и даже съм гифтър. Имате и галерия, която е прекрасна. Видях едни страхотни картини на сапуни, които правите, рисувате. Да, в свободното си време аз от дете рисувам. И това ми е било мечта. Но моите родители, моята мама, тя е доминиращата фигура в семейството, тя беше против аз да отида да уча в училище за изобразително, да, всъщност художествена гимназия. И така се нарича тогава поне в Пловдив, защото съм едно дете и те не искаха да се отделям от тях. И мама каза не. Тогава отидох и се записах при Форев, един от най-големите художници, така най-известните и най-добрите в нашия регион, Южна България, Хасково. И бях негова ученичка. После се молих на други творци да разглеждам картините, им обикалях изложби и вече това ми се отдаде, моята мечта се сбъдна, когато започнах, нали, вече бях студентка в Санкт-Петербург и там имах възможност да обикалям Ермитража и всички, нали, галерии, които просто са с картините уникалните на най-големите творци, Париж, Лувъра и така нататък. Въобще, да. Всичко свързано с изкуството и това ме подтикна така да вдъхновиме, да си рисувам, да боравя с различни техники и в момента рисувам в разностилова. Да, всички стилове почти, но в момента най-на сърце ми е флуид арт с дорисовка. Това са живи картини, така наречените, абстрактни живи картини, на които, примерно, можеш ти да допълниш нещо с рисуване, затова казвам с дорисовка. И пак руска школа Разият в сърцето ти. Да, творя и други неща, сапунени, нали, цветя, букети, вълшебната пантовка на пепеляшка, също с букет от сапунени цветя, които са, пак сме в тренда, да. Защото това е хит в момента в Европа, както и флуид арта, да. Като картините ми, повечето, разбира се, свещи, ръчно изработено всичко,
Имам дори Facebook страница Petra Handmade Candles. Там качвам всичко, което творя. Рисувам играчки, коледни. Творя с ръцете си ала Фаберже, яйца с кристали, с камъни, пуска по ценни камъни. Въобще, каквото ви дойде на ум, аз благодаря на Бога. Да, се ангажирам в пресвободното си време. И деца казва, кеф цена няма, аз се кефя и творя. Да. Като нямам примависата, не ме е ударила, ходя на разходки край морето или някъде и се всичко природата ме вдъхновява. Това е много, много хубаво. Казахте Русия, а Русия в сърцето ви, завършили сте там, имате много любопитни, интересни спомени, дори министъра на културата на Русия сте да. се познавате. Разкажете ни тази случка, която пеете, той ви вика заради това, че пеете. Ами това е минало, но в смисъл вече той, да, дай Боже да е още жив, защото тогава беше на възраст човека, но това беше много интересно за мен, защото интересното за мен беше, че баща ми работеше в Русия. Да. И ние попаднахме с майка ми на Олимпиадата, точно 81-а година. Москва, когато те изселваха половин Москва, за да не става, нали, пренаселено, пък и да няма хора с аморално поведение в Москва, тъй като много чужденци се очакваха, нали, все пак това е Олимпиада. И точно по това време ние присъствахме на тази Олимпиада. Баща ми работеше като директор на болница. След това в последствие профилакториум, тип бални санаториум, това е медицинско лице. И майка ми, директор на българската детска градина, тръгваме, вземат ме и мен 10-ти клас, ще завършвам там и там ще уча. Да продължа образованието си, естествено. Те са там и аз едно дете трябва да бъда с тях. Да, и аз тогава реших, завърших, нали, с отличен успех. Бях избрана за Мис Бал и така нататък. Това са такива емоции. Да. Бях точно като вас. Имаше един страхотен филм с Ракел Уелч. Тя беше с точно такъв бомбонен розов цвят и моята бална рокля беше в този цвят. Так модерно. Пак сме в тренда. Да. Стил Барби в момента пак е в тренда. И така, аз се озовах в един от университетите, най-големите университети в Русия, имени Жданова, в Санкт-Петербург, но при това пък бях решила, че ще кандидатствам различни специалности в няколко университета. И за мое щастие бях приета навсякъде. Къде е медицина, къде е биология, къде е география и така нататък. И руска филология, разбира се. И моя баща каза, о, не, медицината не е за тебе, ти не знаеш какво е това, не дай си Боже, направиш грешка, какво ти си чувствителна, как ще го преживееш, не, аз не ти разрешавам. Майка ми каза, ами да, педагогиката е хубаво нещо, руска филология е чудесно за девойка. Нали, и ти трябва да учиш това. Както и да кандидатствам аз и влизам, но тогава по времето на соца се правиха във всички паркове, правиха такива забави на открито. Да. Както те го наричат, аз това вече съм го разказвала и събират, знаете, млади в един, хора. Не само млади, въобще събират се много хора и танцуват. Оркестри на живо, големи оркестри, нали, по 20-25 човека оркестри, да, с певци, големи естради, както сега се правят и тук, фестове и така нататък. Да. Там се правеха постоянно, защото нямаше такъв тип дискотеки. Да. Имаше нощни клубове и ресторанти с програма. И аз попаднах с няколко българи, които също бяха кандидат студенти, за такъв празник. И какво стана? Ами не, те просто ме изнудиха, защото те знаеха, че аз свира на китара. И веднага започнаха, Петя, айде, айде, качи се. А то в паузата. И аз, тогава на тия години, бухемския ми период, млад човек на 20 години, ти летиш. Всичко е пред тебе, мечтаеш.
Аз постоянно съм, цял живот от дете мечтаях да бъда певица. Да. И се обличах с разни комбинезони на майка ми, слагах тук едни брошки, режех пердета, беше шоу вкъщи, после естествено ми се караха. И както да качих се на сцената без разрешение на никой, между охраната. Да. И изпях няколко песни. Спомням се, че пях на Диана Експрес Северина, Рафаела Кара, на сигнал Есенни изповеди и хората почнаха да танцуват. Да. И стана голямо шоу, стана, не знам, може би аз носи, да, си го нося в себе си, да. Както казва колегата ми Азис, има хора родени с бяла звезда на челото, така че може би и аз имам някаква харизма и успях, получи се. Да. Да, или отгоре просто, да. И моята мечта се сбъдна. Аз бях на голяма сцена с китара и хиляди хора отдолу. И всички танцуваха и ръкопляскаха. Аз се почувствах звезда. Всичко е много хубаво, обаче на другия ден отивам аз в университета и джебен отдел ми казват: тук едни костюмирани мъже поискаха вашите документи да ви разгледат по-отблизо, какво, що, защо. И ви чакат отвън. Бихте ли излезли? Излизам аз и срещу мен едни костюмирани джентълмени. Вие сте Петя Атанасова, да, аз съм. И бихте ли дошли с нас? И аз вече край. И почна се. В една фини черни волги качиха ме по средата. И аз валидоли, валериани, що имах вече. Бях изгълтала, докато се стигне до Министерски съвет. Не знам къде отивам, не знам какво ще ми се случи. Да. И аз... Абсолютно, по времето на комунизма това си беше прецедент, това е абсурд. Да. И викам краето, тук беше всичко, мечтата ти, Петьо, загиваш. Нещо ще ти се случва явно, ама какво ще бъде? И, влизам аз при господин министъра, той така, тогава другаря, той така с гръб през прозорица, ръцете отзад на кръста, поза Ленин. И аз влизам вътре, стъписана, нали, и не знам какво ще ми се случва. И той казва: вие ли бяхте тази, която провалихте забавата вчера? Еди, кой си парк? Да. И ми казва, ми, аз очаквах, ще бъда наказвана по някакъв начин. Той ми казва: аз имам отсрещно предложение спрямо вас. Искате ли да пеете в най-голямото вариете? С международна програма. И се тръгна. Чудесно. Да. Началото на вашата уникално, кариера. Да, с просто такова нещо. Не бях изживявала, защото там вече имаше стилисти, сценографии, звезди. Валерий Леонтиев. И, те толкова много звезди имаше. Постоянно канеха Рут Аро и пристигаше на концерти с нас. То беше нещо страхотно. Три сцени, огромни оркестри, балети, отдолу Мулен Руш. Да. Само че в руски вариант. Да. Пак се повтарям, но да, действително беше така. Аз за първи път ми дадоха едни такива чорапогашници, които покриват голото тяло и отгоре се слага прозрачен туалет. Особено на Есенни изповеди пеех в такъв туалет в охра гама. Да. Някакви цветя, които всичко блестеше, а прозрачно като тюл. Да. И аз слабичка, млада, с дълги руси коси, и започвам да пея, мама и тати нищо не знаят. И тати ми казва, той разбра. Защото аз криех. До последно, като партизанин ходя. И ми предложиха, между другото, да влезна в който университет пожелая, без да полагам изпити. Но аз, тъй като бях горда, твърде, и така бях научена от мама и тати, че трябва да постигна всичко сама. И си казах, не, не, благодаря, аз сама разчитам на себе си. Искам да видя на какво съм способна. Кандидатствах и бях приета руска филология в университет имени Жданова в Ленинград. Сега Санкт-Петербург. Това е на Василевския остров, срещу Ермитажа точно. Да. И... Но продължихте да си танцувате и да пеете там в това кабаре? Да, разбира се, то вариете толкова... 700 човека бяхме програмата.
само меч, където нямаше да. На колело, но беше нещо великолепно. Таткото сигурно е бил доволен. Тати ме проследи, защото аз всяка вечер отивах на репетиция в 10 часа. Да. И казвах, отивам на репетиция с една колежка. Казвахме, че отиваме на дискотека. Не казвам, че отиваме на репетиция всъщност. И отиваме с нея, излизаме с такси. Един момент на тях им прави впечатление на нашите бащи. Да. Те бяха детегледачки. Идват да ви гледат. И проследяваме баща ми. И гледат, къде отива тя? Къде са тия 5 звездни хотели? Кво става тук? Тя? Кво става с тия нашите деца? Къде отиват? Да. Влизаме ние, едни шведски маси. Там просто не мога да опиша. От черен хайвер до есетри. Да не говорим за какви ли не. Деликатеси. И значи, получи се така, че баща ми попадна вътре. Той е казал, че е мой баща. Да. В един момент аз излизам на репетицията и го виждам те пред нас. Само дето не припаднах. Просто сцепених се на место. Но си изпях песните. Нали, всичко мина така. През трите сцени трябваше да преминавам. Да. Като ме преобличат, разбира се, с балетите, с всичкото. И той сигурно бил с отворена уста. Да, той беше с отворена уста и такава маса шведска, огромна, те ги черпат там. И по едно време ми казва, вече като сядам аз при него, бе, тате, що не ми каза? Бе, никакво ли не помислихме? Аз вика, никога не съм се съмнявал в тебе, ама, що не ми каза? Ама на майка ти няма да казваме. А тя се казваше, какво? Певица, шансонетка ще ми ставаш. Никога. И до там беше. Но наложи се майка ми на откриването на това огромно вариете в Осисовск. Така се наричаше. Да дойде? Да, той доведе баща ми. Дойдоха компания, семейни приятели. И в един момент ме обявяват като народна артистка на Народна република България. Петя Танасова, това беше голяма титла. Да, народна артистка. Да, и аз шок. Нали? Сега това имаше и полски изпълнител, но мен ме обявиха така. Да. И за мен сега от една страна, да, не знам как да реагирам, но както и да я появявам се. Майка ми, както се държеше ръката от началото, само като запях. Обявяват ме народна артистка и тя така, като 3-секундно мълчание и аз направо паднах. Не знаех сега, че нали, там имам, танцувам из балета и се от сцена на сцена. Да. И в един момент майка ми видях, че се усмихна. Доволна. Да, отпил шампанското, беше добър знак. Викам, ето готово, тя вече ще е в добро настроение. Не се срамува от мен. Да. Напротив, гордееше се. И като чуха, че аз получавам 490 рубли заплата, баща ми като лекар получаваше толкова и като шеф на санаториум, да. А майка ми вземаше 450. Това беше огромно. Тя учителка. Тя педагогика завършила, директор. И като чуха колко ми е заплатата, съвсем се успокоиха. И тогава си осъществих още една мечта. Да. С първата си заплата от вариетето аз си купих котка сиямска. Едно малко котенце. И се го гледах в общежитието при мен. Да. Но той и това общежитие, то беше хотел всъщност. Но преди това пък ми се случи при записването в Санкт-Петербург, ми се случи нещо още по-невероятно. За което отново съм благодарна на Бог, че можех да стана наркоманка, да. Нали, с най-древната професия или нещо, каквото и да е нещо, да попадна в лоша среда. Да. Значи, хора, вярвайте, че приказката за пепеляшка, това е моята любима приказка. Аз винаги питам, коя ти е любимата приказка, между другото? Алис на мен. Алис, ето. При въплъщенията и красотата. И доброто. Моята е пепеляшка. Аз мога да я гледам хиляди пъти. И аз вярвам в любовта, вярвам в красивото и вярвам, че доброто ще победи винаги. И при мен се случват периодически такива неща, разбираш ли? А после се оказа, по психология учихме, че който, в смисъл, приказката, която ти е любима, това всъщност е картинката на живота ти, съдбата ти. Да. И значи ти сам се чертаеш по някакъв начин съдбата.
Това е много любопитно, наистина. И на мен ми се... Аз съм в монолог. Може би ти искаше да зададеш и Исках други да задам въпроси. кое е чудото, което се ти случи след Ами показа твоето чудото, ето аз това спонтанно. исках да кажа, че чудото да попадна там, преди това, като отивах да се записвам в Да. Санкт-Петербург, в 1:30, аз не знам как 19-годишно момиче, сам само, през нощта, от Сиктивкар, това е столицата на Коми АССР, тръгва за Санкт-Петербург, един 19 милиона беше тогава, А град. ти си дете, Аз реално. съм дете Да, реално и за да. първи път се отделям от родителите си. И те са в България. Аз вече съм се омъжила, развела, имам и дъщеря. Това беше първото чудо. За един наш българин ме излага красавец от Добрич, но нямахме нищо общо, никакви добърни Това е точки. на колко години сте? Мина На 19. 19, да. И всъщност аз вече съм на 20, Да. когато тръгвам за Санкт-Петербург. И тръгвам и такава разтреперана, поглеждам се в огледалата на летището, виждам една слаба девойка, която просто като бях отчаяна, защото първо не знаех къде отивам, второ аз не можех да осъзная това, че мама ме беше възпитала, че първата любов, нали, виж как блести русата в паежината, Да. Ромео и Жулиета, аз вярвах в такива небивалици тогава. Съвсем, нали, знаеш, Да, един тинейджър романтично, как да. романтично настроен и в един момент бам, виждаш, че всъщност това няма нищо общо с реалността. Да. И се разочароваш до такава степен, че чак да стигнеш да кажеш довиждане, всеки по пътя си, просто няма смисъл. Да. Аз мечтая за други неща. Нали, ти не Да. си човека до мен. Да вземеш такова решение на 20 години. И аз се чувствах нещастна, защото именно този мой първи съпруг изпращаше неговата поредна бройка, девойка. Той до сега не знам колко, да е жив и здрав човека, 100 пъти ли са ожени, колко пъти не знам. Е дизайнер в Русия Зайцев. Той е много Пристигаме, популярен. да, Владимир Зайцев ли да. беше? Да. Пристигаме от Токио, от изложба с най-новите модели. И казва, всички модели са в самолета. Спечелихме награда. И аз си разказвам, че аз трябва да намеря хотел, нали, там, към който ни Да. насочваха чуждите студенти, да ме настанят, за да мога да се запиша в университета. И разговорихме се, оказа се, че тя ми каза: О, и аз съм разведена. Честито, от това по-хубаво няма. Свободата е нещо много прекрасно. Да. Сега можеш да постигнеш всичко, за което си мечтала. И аз, нали, от друга гледна точка, през друга призма погледнах на това състояние, в което Да. бях. И тя може би се постара да се почувствам щастлива, като ме покани от тях да пренощувам. Да. И аз пак отново с, не знам, с някаква интуиция ми каза: ми добре, хубаво, защо пък не? Къде ще Да. върва в 1:30, 2:30, 3, кацам Прощта, през да. нощта, е да обикалям с таксита в този огромен град. И в един момент, нали, тя срещу мен и ме покани в дома си. Да. Какво беше, не беше, отвори един разкошен гардероб, почерпиме скъп коняк. Отвори един разкошен гардероб и каза: избирай си туалет. А вътре едни божествени туалети. И аз избрах една черна рокля, така под коляното, с изкуствени диаманти. Вау, Цялата. Приказна. С едни приказъчно. ръкавички по същия начин. Не Да. настръхвам, като ви говоря. И тя ми каза: а сега си избери и шуба.
от черна лисица, една дълга такава до земята, сребърна лисица, направо приказка и шапка. Така сега отиваме в ресторанта Астория. Той работи 24 часа. Ние ще вечераме или ще направим ланч, както решиш. Аз казвам, какъв ланч посред нощите? Тук тя казва, не, не, отиваме. Той работи, има и програма. И ме заведе там. После, след филето от роладини от Костенурка и не знам какви там, не стояха 5 сервитьора около нас, невероятна програма пак с звезди, някакви министри, нейни приятели. И ни поканиха на ягоди в стаята, в която се самоубил в този хотел Астория. Той е най-популярния в Санкт-Петербург. Бург се застрелял Есенин. Да, и там се плаща някаква невероятна сума на ягоди и шампанско и някакво фонтанче там с шампанско. Аз обаче ума ми сега как ще излезе от цялата тази ситуация. И тя ми казва, спокойно ти не пи една чашка само, просто да разбереш, че има и друг свят. Да, има и друг свят. На другия ден тя ме изпрати, поръча на племеницата си Мила да дойде да ме вземе от университета. Настаних се в хотел, тези хора ми помогнаха толкова много и са ми приятели до ден днешен, да осъзная, че живота има и друга страна. И покрай тях попаднах сред висшата класа на Русия. И тогава изведнъж срещу мене се зададе и най-голямата любов, която аз не очаквах, но мечтаях за такава. Композитора на Алла Пугачова Владимир Густав, който от първия миг, в който огромен ресторант с 700-800 човека, примерно седящи на първи етаж и програма, точно тази Людмила и още една дама, така просто само той нещо им даде знак, не разбрах какво, той дойде, се запозна с мен. И аз изтънаниках без да искам така, между другото, в компанията ни, както седяхме с колеги, студенти и с тях, затънаниках парчето, което той изпя последно. Юли. И тя звучи така, Юлька, лиха и чудесна, твоя салавина е песня. И той с очудване ме попита, много красив джентълмен. Той тогава беше младеж. С едни дълги коси, спечелил хиляди награди. Казва, харесал ли ви тази песен? И аз казах, да, щом съм я запомнила. И той каза, аз ви я подарявам. И беше уникално, защото моля те, изпея. Искам да изпееш с нас. И се тръгна вече по друг път. Гастроли из цяла Русия, Финландия, за полярния кръг, северния ледовик като океан. А вие сте двамата като двойка? Вече станахме двойка. Но с цялото вариете, с програмата и беше някаква приказка, до която стигна момента за женитба, но аз страхувах вече да се обвързвам. И в същото време съм и студент. Да. Минах и задочно обучение. Да. Той ме чакаше. Откри ме след 25 години, след като избягах и мама ни раздели. Мама каза не. Тук няма за нас. За тази голяма звезда, не. Да, не. Тя каза, о, музикант. Не, в никакъв случай. Композитор, какъвто и да е. Не, не, просто забрави. И аз какво да правя? Върнах се тук. Тук пък съдбата ми по друг начин протече. Така че започнах да печеля разни конкурси. Тук ли се появи Цирков? Човек, тук се появи, да, най-голяма роля в живота ми. Да. Изигра Стефан, който пак бях така разстроена след тази връзка. И в един момент аз обожавам театъра. Бях преподавател вече в ЕСПО Паисий Хилендарски Хасково. Най-голямо. Руски? Руски език, да. И литература. Трябваше ми, провеждах урок по експериментален учебник с 250 ученици на тема професионално ориентиране на руски език. Да. И ми трябваше лекар, там монтьор, икономисти, актьор и така нататък, различни специалности. Да. Целият театър всички отказаха. В един момент пада Цирков.
насреща ми, а той преди това ме закачаше, така като ме види някъде и примерно или да ми напие водата, или да ми откъсне цветето, деца ми казва, хода с букет цветя. И ме поканиха в гримьорната, защото цирков е там. Да. И той така сини руси кадрици, големи сини очи, застанал срещу мен и започва да ми цитира Чехов и Пушкин. И аз унемях, защото нито един от другите му колеги не посмя. И каза, о, не, не, дори и срещу заплащане не бихме дошли. И си казах, о, този човек би трябвало да е много еродиран, нали? По принцип, защото той демонстрира ерудиция. Да. А той действително е невероятен ерудит. Което много шапка му свалям, да. Интелект, за интелект да не говорим. И аз започнах да посещавам театъра с моите ученици. Когато те разбраха, че аз и Цирков имаме връзка, и казаха, другарко Атанасова, как е възможно да изберете този актьор, който играе или Купа Сено, или Храст, и Глухоням. Защото той отдаваха такива малки роли, нали, млад актьор. В един момент обаче той се разви и вече и моите ученици, аз бях и класен ръководител, бяха спокойни и доволни от това, че ходихме с тях постоянно на театър, ги водех. Суматоха, Януари, а тогава Иван Добчев беше. И печелиха много награди. Да, да, всичко на Радичков и въобще. И по този начин тръгнах вече малко по малко. Обожавах театър, балет, опера. Аз съм се свикнала от семейство на интелектуалци. Да посещавам и в Ленинград, и в Москва, и въобще където отида, се търса някъде да съм, оперета или така нататък. Свързана с изкуството. Свързана с изкуството, да. А добре, защо се разделихте? Той е толкова интересен човек. От него ли беше второто ми дете? Да, втората ми дъщеря, т.е. аз други деца нямам. Имам най-хубавото нещо в този живот са дъщерите ми. Да. Всъщност това е смисъл на живота ми. Да. За което благодаря на Господ, че ме дари с тия прекрасни деца. Голямата ми дъщеря е наследила таланта на семейството от страна на баща ми моя да рисува. Тя е уникален творец, телевизионна водеща. На регионална телевизия беше. После в Кипър с мен. Има три деца. И внуци има? Да, има внучка на 18 години. Тази година е абитуриентка. Пет октави глас, музикално училище, пиано, обои. Да, пушата не пада по-далече. Да, другата пък рисува. Тя е на 14, двете са по 1,80 м високи, не като мене. Красавици. Красавици, възхищавам се. Малкия, той е друг тип, той е, явно ще става нещо. Се занимава с компютри. Да, 13 годиша, да. Но... А защо Цирков? Цирков ми даде най-голямата награда в живота ми, дъщеря ми Радостина. Да. С него бяхме уникален тандем. Той не напусна живота ми. Ние до ден днешен сме близки. Да. Както онзи ден Катя Близнакова с Венци, както Елвира. Всичките, нали, един, по един или друг начин ние сме свързани. Да.